Добър ден на всички приятели от нас BG Properties Invest. На вашето внимание искаме да представим един просторен двустаен апартамент след основен ремонт с просторен хол, трапезария, нови климатици, партерен етаж с просторна тераса, която е много удобна за външна кухня и барбекю. Ето на вашето внимание и терасата. Вижте колко просторна тераса. Голяма, широка, подходяща за семейство с малки деца. Това е като дворче буквално. Тук имаме коридор с допълнително помещение. Тук имаме баня, просторна голяма баня. Това е спалнята. Матраци, климатици, мебели. Всичко е абсолютно чисто ново. След основен ремонт е апартамента. Определено подходящ. Ето и просторната баня, както виждате. С душ кабина. Всичко е грамотно направено. От нас успешен ден и до нови срещи!